Хайде по-смело. Давайте по-смело, де. По-настрани. Значи свеща, нали знаете, че много изтинало е. И си готов. Разписано ти е писалката. Четето. Може да е свършил восъка вътре. Да. Може да е свършил вече. Служи парченце. То не е като химикал. На мен приятно. Ама ще трябва да топлиш. Топлиш и пишеш. Айде стига вече. Айде сега, пиши докато не е изтинал. Трябва бързичко. Виждаш ли как пише? Ма не го рисувайте. Молих, че няма смисъл. Директно започвайте с... ли вече? То като изтини веднага. Любчо, можеш да сложиш сега още едно парченце вътре. Хайде. Хубаво да се стопи в началото. Още повече го подръж. Да се стопи. Първоначално то трябва да се стопи. Изчакай още малко. Айде да видим сега дали няма да стане. Виждаш ли как пише? Айде продължавай, докато не е изтинал. Изтина. Айде сега го на... Айде сега. Изтина. Айде сега го на... След малко ще сложим още малко. Аз трябва ли да сложа още восък? Ами ако вече е престанал да пише, дори след като си го нагрял, значи просто восъка се е свършил и затова не пише. Взимаш едно парченце и го слагаш там в дупчицата. Любчо, ти докъде си стигна? Добре. Нали, маме? Що върти така? Защото има вода. Стига, много. Пиши докато свърши да пише. Супер. Виждаш ли, все още пише. Значи докато не изтине, не го нагрявай пак. Това малко трудно ще го направя. Айде, стига. Така като пищина, аз ти е нагрял. Да, свършим воска. Ей, тук има парченца. Моя също свърши. И моля ви, внимавайте, масата е много нестабилна, да не падне. Вземи си. Не може и супер готово. Просто няма да нагряваш. Като спре да пише, отново връщате на писалката на пламъка. Продължаваш да държиш отгоре, ще запазиш пак. Страница. Това не е... Дъдената част се пали, внимавайте. Перпендикулярна, която да е няма нужда. Това е молив, което можеш така и всяка. Това трябва да е перпендикулярно. Разкошно е. Опитай. Не така. Нагряваш и стичаш. Не го натискай. А пак си накрил. Се дори да така. Не бъде перпендикулярно. Ако е тук, да е перпендикулярно. Ако е тук, е така. Чао, Милене! Първо пробвате на листа. Бабата ли? Или восъка се свърши. На листчето. Нали разбрайте как? Ма дръжка това е тече, като вида така и се оставя и ме е страх да не се дърхувне и да падне. Ето,
какво стана? Нищо. Не, напротив, пишеш. Опара ли? Но той изцива много бързо. Няма да се опариш. Че тук като ядото, нито една частичка не мога да направя. Значи, че е свършила восъка, къде си е писал?